Здравейте! Аз съм Йорданка Христова, а вие слушате българското предаване в ефира на Радио Оранж. През 1966 година печелите първа награда на фестивала Златния Орфей с песента Делфините. 50 години по-късно тръгвате към Виена, където на 12 май ще изнесете концерт. Какво мотивира Йорданка Христова, и тук ще перифразирам култовата ви песен, да продължава да пее? Мотивираме това, че напоследък има много юбилеи, когато човек дълго време е на сцена и, ако мога да кажа, твори, той има много неща, които трябва да празнува. Ето, вие го казахте сам, Да. че ето Делфините е на 50 години. И тъй като аз все още съм в добра гласова и физическа форма, мисля да споделя почитателите ми за тези, които си спомнят и помнят тази музика. Особен афинитет към латиноамериканската култура. Да. И в тази връзка ми е интересно, намирате ли допирни точки между буйния темперамент там и този в България? Знаете ли, кубинците много обичат българите. От всички други националности, които са ходили там, са работили на времето на различни специалисти, имаше и така нататък. Това го знаят всички, които са ходили в Куба. Дори един техен поет, Николас Гиен, той каза нещо, което е прекрасно за България. Той каза така, че българите са латиносите на Европа. Няма испанци, няма италианци, португалци, така нататък, чинни неща. Докато няколко посланника, други мои приятели кубински, допълват това нещо на Николас Гиен, че приличаме си по много други неща. Ние имаме почти една и съща квадратура като площ в територия. И освен това, ние имаме такива гениални личности, борци за независимост на България, като Христо Ботев и Хосе Марти. Това е за винаги приятелство. Общо взето моя случай. Впрочем, до година ще празнувам в годишен юбилей за взаимна любов. 61 година беше за първи път февруари, когато идвах, и така до година ще няма някакви там изяви няколко. Пяла сте пред чуждестранна публика, пред чуждестранни публики, пред много българи зад граница и, разбира се, пред българите в България. Каква е разликата между тези три групи, като усещане от публиката? Ами, различно е. Значи, южните страни, има италианците, когато им хареса един тон, такъв, една фраза, да покажеш певческо майсторство, стават на крака и викат. Това е много приятно на певеца. По същия начин кубинците също, крещейки и викайки, доста шумно аплодират, което е много приятно за певците. Докато, примерно, една японска публика, тя е много сдържана, но когато пляска продължително, това си е направо бис. Защото те и ръкопляскат и не са длъжни дълго, те не бисират почти никога. Това е разликата. И аз бях много щастлива, че като бях в Япония, ме аплодираха доста дълго на една японска песен. Да, искам да кажа, че когато отивам на такива концерти, когато ще има и публика не българска, пея по-интернационални песни и български с някакъв превод. Примерно имам доста на английски, на френски, на испански, разни куплети. И съответно пея песен от страната. А пред българската публика в Австрия ще изпеете ли немска песен, или това е твърде голямо предизвикателство? Не, защото на времето, като ходих до ГДР за телевизионни програми, пеех на немски и трябваше там, на български не са звучали никой. Отиваш, записваш и тогава я пееш песента. 5-6 пъти съм ходила, в Берлин предимно, в телевизията, за такива програми мащабни. Но дори нямах преводачи. Дига скандала, режисьора говореше френски. Викам, как може? Аз не знам немски, аз знам френски, всички там някои други езици, но немски не знам. Те викат, така хубаво пееш, че не мислиме на немски. Не мислим, че знаеш немски. Без никакво акцент, страхотни произношения право. И те са помислили, че аз нямам нужда от преводач. Но както и да е, оправям се, разбирам, аз слушам внимателно и не водя някакви важни дискусии, за да знам перфектно. Мога да се оправя. Колко езика владеете? Ами, аз пея на 18, но някъде към 6-7. Няколко славянски знам. Френски, италиански, английски, испански, малко арабски, малко гръцки, примерно. Немски опасно разбирам на немски. Както казвам,
мога и да разбера много. Хората, между другото, казват, че един живот не е достатъчен, за да се научи немски език. Абсолютно. Съдихме аудиторията по света, различните публики, но каква е разликата през вашите очи между българите зад граница и българите в България? Кой знае каква разлика няма. В чужбина е много емоционално винаги. Много изключително емоционално. Между другото, вие самата съм убеден, че сте имали предложение и възможността да останете да се развивате някъде в чужбина. Съжалявате ли, че вместо... Абсолютно много. Много пъти. Съжалявате ли... От много години насам. Към ден днешен, че вместо... Сега тук съм използвал една метафора, вместо с чаша Куба Либре в ръка на някой живописен плаж, избрахте да се разхождате по разбитите тротуари на България. Аз можех да остана в няколко страни по света, но някак си не мога без България, просто толкова обичам България. Не съжалявам въобще за нищо. Единственото, тъй като сега има, аз не мога да се оплача, имала доста успехи в финанс. Но ако бях по-млада, защото вече по друг начин приемат на Запад, ако бях поне 20 години по-млада, щях да опитам международна кариера. Сега вече късно. Искам да кажа, че и на 50 щях да опитам. Хората казват, че никога не е късно. Вижте сега, значи, ако езика ни беше конвертируем, примерно ето както в Куба, испански. Първо имам повече от 200 милиона са испаноговорящи, винаги може там да се търкаваш не само, нали, целият свят обича кубинската музика. В Куба големи звезди са, големите звезди най-популярните са от 80 години нагоре. И няколко стана, на 90 стана популярен от Буена Виста Social Club и на 95 починал. Мара Портондо е 80 и не знам колко гони 90. Така че и е супер звезда. Разбирате ли, това е с моите български песни или да пея кавери? Не става. Тъй като през 2013 година имахте един юбилеен концерт, който се казваше Влюбена в живота. Какво ви прави такава извън сцената? Какво ме прави влюбена в живота? Да. Всичко, аз казах. Абсолютно всичко ме прави влюбена в живота. След като си на толкова години и ти не можеш да не разбереш, че съзнателният живот си е един и от теб зависи как ще го изживееш. Само от теб. За всички други неща, които са екстри, но по принцип, по-голяма част зависи от теб. Песента "Песен моя, обич моя" също ще празнува юбилей, златен юбилей до година. До година и тя има 50 годишнина, да. Кои са песните, които сте изпели, които завинаги ще останат в сърцето ви? Това са едни от песните, които безумно обичам. Благодаря на Йожи Станков, че ми даде тази песен. Гениално аранжирана от Николай Рападжиев. Тази красива интродукция, просто неповторима. И още там, които ще изпее по-голяма част на концерта. Какво бихте пожелали както на себе си, така и на българите в Австрия? Искам да пожелая сега, 1 май, е Великден, весели празници, усмихнати дни, активност. В край на краищата, доброто настроение трябва ние да си го създаваме сами. И здраве, и до скоро! Донесоха ми облаците днес, в белите си пасви тая песен. Отминаха, изчезнаха без блеск, но ето, че светът е по-чудесен. Възможно ли е само от една тъй малка песен да цъфтят цветята, да плисне топъл дъжд и светлина и любов?